Добре дошъл отново в World of Play Games. Аз съм Лео, а сте добре гейм канал in the world. И тук отново влизаме в Need for Speed No Limit, защото има доста добър апдейт. Има много яки коли, има някакви нови евенти. Мисля, че преди са го дали, не съм сигурен, но гонка с чингета. Тези коли са много яки. Копеле, това е някакви нови стилове сигурно. Определено това е нещо ново, ще го разгледаме. Need for Speed is what? Тук определено някакви гонки. Копле, това е Bugatti, другото е Ferrari, може би. Да, то всъщност пише Win, Bugatti Chiron, Zenvo, Aurora, Tor, Team, Fruitzilla, Piano и така нататък. Окей, ще ги видим за какво става въпрос. Да видим за какво става въпрос. Има някакъв бонус, 200 злато. Брутално. Супер, що имам 200 злато. Така че аз сега някакви бонуси, какви други имам. По принцип, играта има музика. Ако някой иска, може да се я пусне. Аз съм не спрял, защото не всички песни, някои песни са имат авторски права, други песни нямат, но сега не мога да ги подбирам коя песен има, коя няма, затова съм спрял звукът на играта и съм оставал само музиката съм спрял, звуците стоят. Така, има нещо, което сега ще излезе, да, най-вероятно някакви... Да. Някакви оферти има. Окей. Аха, с този евент. Това е някакъв стар евент. Аз съм го оставил този евент, окей. Това от преди няколко седмица съм го забрал като цяло. Добре, в момента евента, който е този Ferrari F8 Tribute. Всъщност евента свършва след 2 дни. По принцип един евент, който от този тип започват, когато започнат са около 6 до 7 дни, 8, зависи кога започва, има евенти по 7-8 дни, някои евенти може да са малко по-дълги, зависи. В момента ще го почна, само за да може да направим интро на колата да я видим и така. А пък вече ще успеем да го завършим или някой да почва го завършим, не мога да кажа, но в момента просто искам да направим интро на колата да видим как се движи така нататък. Ferrari F8 Tribute. Окей. Изглежда готина на колата. Добре. Окей, бро. Ето я и нея. Ето я и нея. Добре. Готина е, бро. Готина е. Добре. Чай да видим как се движи. Ще лети ли? Я да видим, ще лети ли яко. Ким, какво вика? Окей. Да, видим какво става. Мисля, че първите 5 писа ще ги бържа. Да. Съвсем с първите 5 писа първо ще ги минем. Ламборджини. Кима с Ламборджини Дявол. Добре. Което е готино. Между другото, то е много яко. Окей, да видим кой първо ще стигне до финиша. Ламбото е добро. Но... как се опита обаче да мини пред мен, видяхте ли? What the fuck, bro? What the fuck? Опита се мини пред мене. Малко ми отчука Ферарито, но все пак победата е моя със сигурност. Завоите ги знам, поне от тая писта. Няма какво оставим, бро. Освен ако не натисни нитрото и направи някой номер на Торето. Но май в този случай или Торето, или Брайан съм аз. И let's go, baby! Добре. Перфект. Естествено, че е перфект.
Разбираш, че е перфект. Между другото, колко е... Браво, аз съм с 36, 36, 38, 39, определено малко така. Предната е малко повече. Добре. Окей. Това е много яко. Окей, да видим следващата гонка за какво става просто. Тук какво става? What? Какво трябва да стане тук? Сам ли съм? Може би е за време това. Добре. Окей, Ким. В момента карам Макларен F1. Добре, това е готино. Това е готино. Нещо като време. Имам 30 секунди да стигна до финиша. Yes, добре, бра. Добре, мен. Let's go. Добре, let's go. Окей, това беше добре. Гонката мисля, че ме е доста добре, между другото. Да направя едно апдейтче. И да, след тази гонка ще бъде апдейта. Пак сме с Ферарито. Окей. Също Lamborghini, този път също Иви. Ивито е колкото... Добре, като тунинг. Също Ивито сме. Охо, много е далеч. Бихме го.
Ще го апдейтнем. Тая гонка може малко по-тегличка. Окей. Да, видим какво. Къде отиде? Тъма натисна нитрото и видяхме, виждам, че има завой. Добре, натискам вече. Тук някъде мисля, че пак може да се дрифти на къде. Let's go, baby. Добре. И това е добре. Окей. Чакай. Окей. Тук най-бързите какви са? Моята най-бърза е голфчето. Добре. Не всъщност фолк. Да, е Volkswagen. Добре. Тук ги няма тия отключване. Абонирайте се за още ключта и да получавате известие за всяко следващо ключ, който скачвам. До скоро, и чао!